Господин Симонович, коментара ви за мача, доволен ли сте? И доволен съм от точките. Не толкова от играта, ама имаше месец половина, къде играхме по-добре, а не взимахме точки. Сега последните два мача възможно е малко по-слабо да играем, но взехме 4 точки. Това, че Бероя нямаше кой знае каква мотивация за този мач, помогна ли ви? Във всеки случай, при нас Заряда беше почти решаващия мач. Докато за Берое беше един от мачовете, които са им като подготовка за купата. Наистина пожелавам на Берое да вземат купата, заслужават от тази година. Няма как да не ви попитам, феновете излизат тук и казват, мизата е между 30 и 60 хиляди лева. Вашия коментар? Да кажа ли нещо? По-добре да не говоря нищо. Ако вам кажа нещо, ще обидат тия хора. В смисъл малка миза, предполагате ли как? Не. Говорим сериозно, разбира се. Говорим сериозно. 3 години съм в Сливен. Сливен е имал сериите и побеждавал и падал, но никога не е имал съмнителни мачове. Цената да изпаднем няма да позволиме да влизаме в такива комбинации, било с кой. Съдебните неприятности около господин Лечков как се отразяват върху отбора сега и за в бъдеще? Не на никой приятно това, ама това чисто е политиката там. И то всички хората в Сливен го знаят. Аз съм сигурен до една седмица или до един месец, овиси как буде там. Всичко това, какво се говори сега, само ще бъде миналото. Си не говорим сега, знае си да е всичко политиката там и по-добре аз да не обяснявам. Но във всеки случай обидно е и за нас, и специално сигурно и за Данчо много обидно заради някакви глупости. Една от най-големите легенди в българския спорт и един сигурно най-добрите политици в България. В момента си има проблемите с хората, които ще се забравят след 1-2 месеца, никой няма помни. Нито тия прокурори, нито тия съдии, които се занимават с него. Въпросът ми беше доколко това се отразява върху отбора. Сигурно малко дава отношение. Един мач, който ние го играем за точки. От наша страна много нерви и аз и друг път съм казал на един отбор, който са необходими точки. Той е така психологически доста обременен и е способен да прави повече грешки. През първото по време ние трудно влезахме в матча в такъв аспект, че трябваше да задържаме малко повече топката, но така грешахме доста. Това през второто по време успяхме да отбележим един гол, който гол стигна, за да имаме 3 точки. Ние първо много се радваме, че взехме 3 точки, защото за нас са много важни. Друго, какво да кажа за матча? Тежък матч, Беро, с добър отбор, изграден стил, няма какво повече да говорим. Те го доказват и с мачовете с другите отбори. Ние дойдохме да играме, дойдохме за задължителни 3 точки. Даже не си помислихме, че не трябва да губиме. В смисъл да е равен матча. Имахме късмет. Беро не отбелязаха, ние вкарахме. Ама Беро не се хвърляха като че ли много в този матч. Стига са. Сложете си ръка на сърце. Какво значи не се хвърляха, Беро? Те момчетата играят, имат матч за купата. Какво значи не се хвърлят? Сега ще изкарате, че и матча са ни го дали. Беро ще ни дадат матча. Аз не мисля, че сериозно. Първо, момчетата играха си с целия отбор, почти вие ги видяхте. Другото, което Елен Илиев никога няма да позволи такова нещо. Така си мисля аз. И дойдохме да играем. Не се хвърляха и ще ни ритат, че няма да се пазят за картони и какво ли не. Това са несериозно. Това е несериозно. Според мен е несериозно. Този матч беше много важен за нас. Може би най-важният матч за сезона. Така стиснахме за момчета, всички момчета, както видяхте, и взехме 3 точки днес. Мисля, че е напълно справедливо. И смятате, че Беро игра пълноценно, така ли? Да. Защо вие как смятате? Не знам, феновете излизат тук и казват някакви суми между 30 и 60 и то сериозно. Какво си искат? Каквото го и да кажа, с този матч няма да има много смисъл. Аз преди няколко кръга им казах съблеканата, че спасихме се, остават 6 кръга и всички добри впечатления може да ги затрием в оставащите кръгове. Мисля, че бяха 6 или 7, но там вървят нещата. И спортно-технически не искам да коментирам матча.
просто сега се прибирам във Варна и ще преосмисля дали има смисъл да продължавам, тъй като тая летаргия, която ме взела и тая мисъл за полуфинала, както си вървим, там ще отиде и в полуфинала. Така че малко футболистите трябва да се промени нещо, за да излязат от тая летаргия, както ви казах преди малко. Така че се прибирам в Варна и за 2-3 дни ще преосмисля дали ще трябва да продължавам за напред на отбора. Когато се съберат група фенове и твърдат, че отбора дава мача и с Локомотив Пловдив, и с Сливен днес. Значи аз ще кажа нещо. Аз го бях мислил и преди. Ако искате, които журналисти, Сашо Жиков, който да накачват на детектор на лъжата, мене, и че нито един мач не сме влезли в договорка. Това казвам, че не се съмнявам в никой, че сме дали матча, играхме си. Въпросът е, че аз трябва да се промени нещо предвид тая летаргия. Не казах, не се съмнявам в никой. Готов съм на каквото искате, на церум на истината, на луната на братите, за тези матчи въпросните, но казвам, за да се промени нещо в тая летаргия, да ги изкараме от тая пролет на умора, казах, ще се пребера и ще преосмисля, тъй като има 6 дни до мача и ще видим дали има смисъл да се продължа, тъй като ще ни се отрази и за купата. Това е. Какво може да промени мнението ви да останете или да... Очевидно, че има и други неща, които вие не искате да ги кажете. Не, няма. Нищо странично няма. Каквито и проблеми да имаме, ние тези мачове трябваше да изиграем по различен начин. Не е приятно да се играят такива мачове, където каквото и да стане, освен победа за нас, ще се усъмнят хората. Така че аз само ги на разбора им казах да има малко живец, малко да ни ставим този матч след 6 дни, да мислим за този, който ни предстои. Изглежда не съм успял и аз съм треньор и аз отговарям.